Лидера на Атака Волен Сидеров заяви пред хората, които бяха дошли да го подкрепят през столичното следствие, че главният прокурор Сотир Цацаров иска той и Десислав Чуков да отсъстват от политическата сцена. Това управление е диктаторско и то скоро ще падне. Не си мислете, че са много силни. Те ще паднат много скоро, защото ги чакат сериозни сътресения. Категоричен беше Сидеров.